Откритието на гроб на вампир в Созопол през 2012 година предизвика значителен интерес както в България, така и в чужбина. Ето 10 ключови факта за това археологическо находище. Факт номер 1. През юни 2012 година археолози разкриват гроб на мъж, датиран от 13-14 век, в непосредствена близост до църквата Свети Николай Чудотворец в Созопол. Скелетът е бил прободен в сърдечната област с железен предмет, вероятно палешник, отрало практика свързана с предпазване от вампирясване. Погребението в близост до църква подсказва, че мъжът е бил важна фигура в обществото. Според професор Божидар Димитров, това може да е причина за страха от неговото възкресение. Откритието привлича вниманието на над 1200 западни медии и води до засилен туристически интерес към Созопол. През септември 2012 година National Geographic излъчва документален филм, посветен на вампирските гробове в България, включително този в Созопол. Подобни погребения с ритуали срещу вампирясване са открити и в Перперикон и Велико Търново, което подсказва за широко разпространена практика в средновековна България. Съществува хипотеза, че мъжът може да е бил от македонски происход, което би обяснило различието му от останалите погребани в района. След откритието, скелетът е изложен в историческия музей на Созопол, където се превръща в една от основните атракции за посетителите. Откритието допринася за отрояване на посещенията в музея и засилва интереса към града като туристическа дестинация. Находката предизвиква дискусии сред учени и историци относно вярванията и ритуалите в средновековна България, свързани с вампиризма.